Здравейте! Днес ще направя палачинки. Ще ви покажа един от методите, начините, които правя палачинки. Ще сложа 2 яйца, защото правя ги по няколко начина палачинките. Сега ще ви покажа единия начин. Слагам 2 яйца. Към яйцата добавям 300 мл мляко, което съм го оставила на стайна температура. Разбивам хубаво. Може с миксер да разбиете, може на ръка да разбиете. Няма никакво значение. Към млякото и яйцата добавям същото количество вода. 300 мл вода. Щипка сол. В случая аз ето така ще сложа. Разбиваме хубаво. По някой път правя палачинките може с сода бикарбонат, може дори да добавите захар или ванилия захар. Има много различни начини за палачинки, но в случая сега ще го направя по този начин. Така, отделила съм си брашно, което ще пресея бързо. Ето така. Около 300 ми е брашното, но сега ще разбъркам и ще ви покажа течността, която аз използвам за моите палачинки. Така, сместа ми е вече готова, нито е много рядка, нито е много гъста. Това е идеалната смес за мен, която използвам. Сложила съм си сега да се в едно тиганче да се загрее олиото. Само е така момент да преместа. Ето така, да ми се загрее, съвсем много малко олио сложих. И ще изчакам да се загрее и ще започна да правя палачинките. Ще ви ги покажа, когато са готови. Ако ви харесват рецептите, които правя, моля, абонирайте се за канала ми. Да, знам, качеството не е много добро, но на този етап е това. Аз снимам от телефона, качвам от телефона, не обработвам такова каквото е. Ако допускам грешки, допускам грешки. По някой път, да, зная, по някой път, когато ви показвам готовото ядене, мога да го поукраса още малко с магданоз или с нещо малко по-красиво да изглежда, но аз смятам, че когато човек няма време и в ежедневието си, ние не украсяваме яденето преди да го сложиме да вечеряме, обядваме или да закусваме. Така че аз по същия начин искам да правя някакви неща, които всъщност не ги правя, а за да го направя просто, че за да се види в интернет колко е красиво. Не съм съгласна. След малко ще ви покажа как се получават палачинките. Ето така. Взимам и изсипвам. И ще ви покажа. Така не се вижда добре. Ето това е цялото нещо, цялата процедура. Много бързо, много лесно. И накрая ще ви покажа готовия резултат. Абонирайте се за още вкусни и лесни рецепти с Крим и Толя.